Покарайте серед мене, Господи Ісусе Христе! Господи Ісусе Христе! Ід вам притекся з віра! Ід вам притекся з віра! Чтиці Божий Син! Чтиці Божий Син! Умрял за греховете на цілий свят! Умрял за греховете на цілий свят! І за мойте гріхи! І за мойте гріхи! Стоявам за всичко, което се греши! Съжалявам за всичко, което се греши! С думи, мисли и дела! С думи, мисли и дела! Волно и неволно! Волно и неволно! Моля те да ми простиш! Моля те да ми простиш! Аз от сърце прощавам! Аз от сърце прощавам! На всички човеци! На всички човеци! Които са съгрешавали против мен! Които са съгрешавали против мен! Моля те и ти да им простиш! Моля те и ти да им простиш! Аз почитам моите родители! Аз почитам моите родители! И родителите на моите родители! И родителите на моите родители! До четвърта рода! До четвърта рода! Но се отричам от греховете им! Но се отричам от греховете им! От неправдите им! От неправдите им! От беззаконията им! От беззаконията им! От пороците им! От пороците им! Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, което минава до четвърто поколение, което минава до четвърто поколение, моля те да го унищожиш, моля те да го унищожиш и да го замениш с благословения, и да го замениш с благословения. Защото аз вярвам, защото аз вярвам, че ти като умря на Голгота на кръста, че ти като умря на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен, ако срещу мен, срещу моя дом, срещу моя дом, срещу моите родини, срещу моите родини, са изговорили клетви, са изговорили клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, прокови, прокови, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото те са дела на дявола, защото те са дела на дявола. А за тебе е писано, а за тебе е писано, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. Заедно с моите роднини. Заедно с моите роднини. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти е била дадена преди сътворението на света. Която ти е била дадена преди сътворението на света. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Освободи духа ми. Освободи духа ми. И духа на моите роднини. И духа на моите роднини. От всякакви демонични присъствия. От всякакви демонични присъствия. Изцели душата и тялото ми. Изцели душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ни освобождаваш. Благодаря ти, че ни освобождаваш. Благодаря ти, че ни изцеляваш. Благодаря ти, че ни изцеляваш.
Благодаря Ти, че ни спасяваш, Господи. Благодаря Ти, че ни спасяваш, Господи. Слава да бъде на името Си. Слава да бъде на името Си. Амин. Амин. Значи, катюши и всякакви други такива бойни машини. Дръг, дръг, дръг. Господи, молим Те за това момче Даниил. Прекъсвал си гърнака. Невъзможното за човеците е възможно за Тебе, защото за Тебе всичко е възможно. Амин. Ето помалко тази дръжка, която символизира тялото на Даниил, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Помазанието на Божия Дух да остане върху дрехата. Моля Те, освети тялото на Даниил. Амин. И когато тази дреха бъде поставена върху тялото му, Душе Святи, аз знам, че Ти имаш резервни прещани, резервни гръбначни столове и Те молиме, чупения прещен да бъде заменен с здрав, нов прещен. Ние сме свидетели за петия прещен Сан Франциско. И този да бъде изцелен за Божия слава и за наша радост и за оставане във вярата ни. Но Ти, сестро, да Даниил здраве и изцелени. Амин. Брат Петре, ти е видение. Силвия или Силвия? Силвия. Господи, молим Ти за тази жена Силвия да осветиш тялото ѝ. Да я очистиш от всеки болестни зъби, нечист дух. Ето помазвам тези нейни дрехи да бъдат осветени. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И когато бъдат поставени дрехите върху тялото, или тя се докосне до тия дрехи, болестни духове, дух на шизофрения, дух на лудост, дух на натрапчиви мисли, дух на вношение и самовношение, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам веднага да напуснете духа, душата и тялото на Силвия. Амин. Напускайте тялото и отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Забранявам ви да се връщате, нито да връщате друга душа. Амин. В раните на Исус Силвия да бъде изцелена. Амин. За Божия слава. Амин. И за наша радост. Амин. Амин. Амин! Брат Петре? За Даниил, видаме, че не лекаш. Той е легнал, покорен. И лекарът си е сложил ръцете в гръбнак. Некой лекар да се помоли. Разлежда, че се моли. Помазвам тази, как си казвам? Оскар! О? Оскар! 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 Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух да бъде осветена. И когато бъде поставена върху детенцето Оскар, Господи, да се разпръсне този дух на непослушание. Този дух сърдлив, да не се сърди на дядо си и на баба си, нито на баща си, нито на майка си, но да бъде жив и здрав, да бъде весел и послушен. Амин. Ами. Добре. Сега за втората молитва. Виждам гробището на входа и изхода от камарци там на тези загиналите от войните. Там ти слага вериги там. Да. И виждам така между две бетони, около 4-3 бетони, две вериги. Като се молеше, откачи се едната верига, падна. Откачи се падна, обаче веригите останаха там. Като помазаше дрехата, обаче като цели ми се видя, веригите изчезват. Амин. Така и имам и за първата молитва. Обмислете си да не би нещо, да сте откраднали вие или баща ви, или тя от църква, или от паметник, или от гробища, или от нещо друго. И така да сте попаднали под някакво проклятие. Ако има нещо крадено у вас, и свърлете крадените неща, защото ние не си даваме сметка какво проклятие си носиме с тия крадени работи. И за първата молитва виждаме една жп линия, брат Петре, извън така селището,
от двете страни виждате такива високи храсти и не мога да видя какво има назад, обаче пред мен виждам един стар локомотив от тия, по-старите, парени. Ни пуши, ни се движи. Това виждам, това казвам. Зад него, от храстите не виждам какво има. Сега, има ли хора, с които да сте във война, да се карате, да ви кълнат? Няма. Освен не знаем. Партията има някаква разправия. Отрикала се от всичко. Детето кръстено ли е? Да. Детето кръстено ли е? В църква? Да. В църква е с нещо, не? Не. Не трябва да се кръсти. Нямам да чакай. Еми, трябва да го кръщи. Максима, сега ще кажа да не се кръщава, но ние казваме... Те са били в чужбина и сега се прибират. Това е, това ние си. Те са били там и от това месеца. Но тя кръстена ли, дъщеря? Силвия, кръстена ли? Да. Да. Защото ако не е кръстена, ние мога се молим, но Бог казва. Трябва да се кръсти. Да повярва и да се кръсти. Който не е повярвал и не е кръстен, това е отстърнен от Бога. Кръстен, ага. Той не е кръстен. Добре. И не го кръщавя. И ще стане тогава кросък и смирен. Няма да дига гърба. Добре, Господ да бъде с вас. Значи по мирния договор сядате съвсем сериозно. Съвсем сериозно по мирния договор. Сядате и почвате. Едно. Тия посушки, дето ви ги дадам. Съвсем това съм го правил, това съм го правил. Тука съм лъгал, тука съм откраднал. За да има резултат. Защото сме свидетели, казвам го това не, за да злорадствам, както много хора си мислят, но това не е играчка. Е там застана, на вратата, брат Ради и каза, това, което брат Петър Велев не е вярно. Майка ми не го кълне, никого не кълне. И заминава за Гърция и му става нещо, зареза майка си на улицата, тръгва бос по улиците, майка му я вкарва там в една болница, не го вкарват в лудницата, психиатрията, бият мъжек и там, нормализират го. И той сега вика, молете се за нас. Ние ще се молиме, обаче ти тук изговори една лъжа в църквата. Разберете, тук е Святия Дух, не си играйте с огън. И той не е първия, който пострада. Нали знаете за... Симеонка. Симеонка. Отива на Бачо Киро и казва, брат Петър Велев и Димчо ми замаха книгите и натуралния акът от... Боксонера. И Виктор Вирчев ме вика и казва, брат Петър, върнете натуралния акт на Симеонка. Абе, никаква натуралния акт не сме вземали, бе. Вземахме шестца чувала с книги. Майка ги е вземала, крала ги е. Сигурно работила е в печатница. Ще върнем и книгите, но не имаме натуралния акт. Не, върнете натуралния акт. И дойде дъщеря и от чужбина извика, извика Димчо и предам вона тука, аз ще ви дам под съд, аз не знам какво ще прави. И той я попита нещо, какво я попита там. Не, вземали сте натуралния акт. Лъжа в църквата. И след два дена, знаете какво стана, парализира се. Докараха я и аз им казвам, сега искате ли да оздравея дъщеря, това майка ви? Искаме. Закарайте я на Бачо Киро. И тя да каже на Виктор и на цялата църква, Петър Велев и Димчо не са ми вземали натуралния акт, иначе ще умре. Ама не, вие се помоля. Ама нема и да се молиме днеска и нощеска, нема да стане. Тя трябва да каже, че е излъгала там църквата. Това е лъжа. Трябва да каже. Ама не, ако може да я докараме на Сточна гара, ама карайте я къде искате. Тя трябва да каже. И какво стана? Еми умра. Ама къде отиде? Не може в църквата да се застава и да се говорят лъжи. Немам нищо против. Жал ми е. Жал ми е. Заради. Но е в окаяно състояние и той и майка му. И сега ми пише, пише ми, нали, по скайпа. Брат Петре,
Майка ми кълне мене, кълне брат ми, кълне и тебе, кълне и вас, и църквата, и не иска да ви слуша, не иска да слуша вашите събрания, защото веднага в нея идва дух да кълне. И е там застане и каза, че не е верно. Не може да се лъже в църквата, разберете ме. Тук присъства Святия Дух. И ето го резултата сега. И сега ние се молиме за ради, ние не само сега се молим, постоянно се молиме за те. И миналия път казах, абе некои знае ли нещо за ради? Ние се молиме на всеко събрание, ма какво става с него? Ами психиатрът, бият му инжекции там, майка му в болница, да се молиме. Сега искам да дойда в България. Еми, ще дойдеш и ще застанеш и там на вратата и ще кажеш, брати и сестри, моля да ви простите, защото излъгах. Защото не само аз съм чул, а на моя Жоро, кумшията ми там, Георги Цеко, ами вика, аз помна на Булина Ливада, когато тя те кълнеше. А аз помна тогава още те кълнеше. Цецка е свидетелка, че тя тук кълнеше, нали? И двете, когато аз се молих тук и там е кълне. Ама, какво? Искате да си запазите авторитета. Ама нема, не може да си запазите. Трябва да кажете истината. Това е истината. Аз не се сърда, не се плаша, че ме кълне. Защото знам, че Господ на празник клетви не изпълнява. Тя може да кълне колко си иска. Нема да стане. Защото на празник клетва Бог не изпълнява. Нема да стане. Но трябва да каже истината. А не сега, моля ви се, кой ми се обади там, нема да се молите за моята дъщеря, защото моята дъщеря е добре. А що ми е добре, нема да се моля. Ама не е добре. Нема да се молите за сина ми и дъщеря, двамата ми синове, защото ти си ги служил там при тия психично болни. А те не са психично болни. Тук в тия списъци са хора, които имат проблеми. И тя идва тук и иска да се молим за синовете. Ама некак си тайно така да се молиме, да не се чуе, че те имат проблеми. Еми няма да ги изцери Господ. Така ли ги изцеряваше Господ? Господи, да дойдеш да изцериш синове, ама така никой да не знае. Нали? Няма да стане. Няма да стане. И така Господ да бъде с нас сега, да ни пази, да ни помага. И помолете се за Ради, помолете се за Ради, жал ми е за него, жал ми е за майка му, но няма да стане така, както те нареждат. Няма да стане, казва ми. Трябва да стане и да се покае и да каже, аз съм направил това, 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 това. Аз съм грешник, пълен, мръсен грешник. И тогава Господ ще го изцери. А не да се правят на учители, и после, ама защо стана това? Ами за това, кажи ма. Искам да прославя Бога. Роси Роса ми се обади по телефона и каза да предам. Дъщеря ѝ е изцелена и иска да благодари на Бога. И някой ден, като имат възможност да дойдат до София, лично ще дойдат в църквата да кажат. Да благодарят. Бог да ги благослови. Добре. Сега, занасете на този човек, нали, за него се отнасяше това видение, първото, нали, Панчо за първото видение. А брат Христо, за кое се отнасяш? За първото, първата молитва ли? Една молитва? Не. Първата молитва беше за гробата на Даниел. Един младеж, който счупен прешлен. Първата молитва, която беше за виждам локомотив, стар локомотив, среди една жп линия извън града и не пуши, ни се движи. За него какво е закачване? Има стари наследствена обремененост, стара връжда некаква. Некаква не той, а може би родителите му. Родителите му да видят около себе си. Има ли хора, които са ги предавали, които са ги или нещо са се съдили, или са ги проклинали, или са да търсят начин да се помират. Защото има нещо, което ги гони. За да има нещо, има нещо. Нали? За да има нещо, има някаква причина. Той е стар локомотив, това е нещо старо, останало, обаче то си стои.
ако са извършили някакво престъпление, или пък да направят родителите отричане по мирния договор, там да прочитат, да видят и да кажат, и да си помислят. Нали, ако има, и да не бързат да казват, защото и аз съм казал, не, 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 аз с всички хора съм се помирил и после Господ ми дава някакви примери, че не съм се помирил, че някой хора, някой човек съм го обидил, съм го оскърбил и така нататък и трябва да се помириме с всички човеци. И така продължаваме да се молиме за Силвия, Господ да я напълно възстанови и цари и те да дойдат да свидетелстват, но ги съветвам да се отстранат от Максим Асенов, защото проповядва неща, които са неверни. Да стоят на страна от тия проповедници, които ни проповядват такова учение. Нали, нека ме чуе и брат Румен, нали, каквото и да става в София, бунтове, размирие, войни, какво ще да е? Ние да ставаме и казваме, и викаме княза на мира, Господи Исусе Христе, мир на София и край. И София настава мир. Нема да настане мир. Защо? Защото след като Исус беше разпънат на кръста, не върват тия ходатайства. Разберете, нема да стане. Църквата може да вика колко си иска. Хората в София трябва да се покаят. Ще се изпълни това, което аз съм чул от небето. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво, това ще се изпълни. Викайте колкото си искат. Какво трябва да стане да направи това нечестиво поколение? И аз попитам, Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното Царство. Ама аз няма да сключа мир с Небесното. Щом няма да сключиш мир с Небесното Царство, писано е там един от пророци. Тогава ще дигна война против теб и ще те изтребя. Освен ако сключиш мир с Небето. Ако сключиш мир, ще ти простя. Но ако не сключиш мир, заминаваш. Заминаваш, разберете ми. Ама ние се молим и Бог ще ги помил. Нема да ги помил. Има да ги помила, Бог иска хората да се покаят. Те си живеят в греха. Сега това, което ни показва, нали, брат от Германия, в влаковете има отделен вагон за гейове, отделен вагон за лесбийки. Какво е това? Ама се друсне нещо в Германия и ще питат защо. Един път стана една катастрофа в Германия и брат Христо имаше откровение. И ние се молихме, защо, Господи, загинаха деца? И брат Христо да си спомни какво каза. Содом, Гомор, Хамбург. Как? Содом, Гомор, Хамбург. Содом, Гомор, Хамбург. Скоро го припомних. Катастрофата беше в Хамбург. Содом, Гомор, Хамбург. Затова стана тая катастрофа. Ама деца загинаха. Ама загинаха. Загинаха деца, ама разврат в Хамбург. Разврат в Хамбург. И затова покаяние. Покаяние. Сега този Осия, пророк Осия казва, дъщерите ви блудстват, снахите ви прелюбодействат, началниците показват нечестиви похоти, свещениците и пророците служат за пари и казвате, мир, няма да имате мир. Няма да имате мир, докато дъщерите ви блудстват, снахите ви прелюбодействат, началниците ви показват лоши походи и вие се занимавате с мъжтоти. Няма да имате мир. Няма да стане. Какво трябва да стане? Покаяние. Покаяние. И тогава нещата се оправят. Добре, кажете една песен. 599. Окотски кръст, как я повечки, нощ мрачна ден, то дебови колза, рубинен лъз, на тога смил кръпти, сълзи и кръв, на грешни свят без тя. Oh, God, that's
бие я, помощник, не се боя от беда, верни е той защитник, ще живея с веселба. Ей за мене всяко благо, приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако врагове ме погнат, да ме стъпчат като прав, зло не могат да ми сторят, у Христа съм аз без страх. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако би не воли страшни, да прихиства моя дом, мечът Божи смъртоносни, всичко ще поразим там. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Дом и мане, мило здраве, аз се зрадна този час, с небесно подкрепление, аз ще пея и до газ. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако най-подире стана състрадалец Йов, благодатно ще запазя най-смирени дух него. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Думите му те си бяха, Господа бе, Господ се, те му бяха за утеха, страшно то му безвие. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. 600. Oh,
Обикнахте, возлюбите, избавите от адас, избавите от сад. Стария Завет, една сестра попита, кои са тия проклятия, които ние говориме.
Ето, ще поговорим и за тия проклети, 27 и 28 глава, за които Дерек Принц говори, и да ги чуеме, да сме наясно. 27 глава, Второзаконие. Тогава Мойсей с Израилите старейшини заповяда на народа и каза: пазете целия закон, който ви заповядвам днес. И в деня, когато преминем Йордан към земята, която Господ твой Бог ти дава, да си направиш големи камъни и да ги намажеш с вар. И да напишеш натак всичките думи на този закон, когато преминеш Йордан, за да влезеш на земята, която Господ твой Бог ти дава, земя, в която текат мляко и мед, така както ти обещал Господ Бог на бащите ти. Когато преминеш Йордан, да изправите на хълма Гевал тези камъни, до които ви заповядвам днес, и да ги измажете с вар, и там да издигнете олтар на Господа, своя Бог, олтар от камъни, да ги обработваш с железен инструмент, да издигнеш олтар на Господа, своя Бог, от цели камъни и да пренесеш на него всесъжение на Господа, своя Бог, и да пренесеш примирителни жертви и да едеш там и да се веселиш пред Господа, твоя Бог. И да напишеш на камъните всичките думи на този закон, добре врязани. Тогава се и свещениците, левити, говориха на целия Израил и казаха: мълчи и слушай, Израилю, днес вие станахте народ на Господа, своя Бог, за това да слушаш гласа на Господа, своя Бог, и да вършиш заповедите му и наредбите му, които днес ти заповядвам. И Мойсей заповяда на народа в същия ден и каза: когато преминеш Йордан, тези да застанат на хълма Ярасим, за да благословят народа — Симеон, Леви, Юда, Исахар, Йосиф и Вениамин, а тези да застанат на хълма Гевал и да прокълнат Роим, Гат, Асир, Заволон, Дан и Нефталим, и левитите да възгласят и да кажат с висок глас на всички Израили племена: проклет онзи, който направи изваян или леян идол, мерзост за Господа, дело на ръце на майстор, и го постави в скришно място. И целият народ да отговори и да каже амин. Проклет онзи, който презира баща си и майка си, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който премести границата на ближния си, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който отбие слепия от пътя, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който изкриви делото на чужденеца, на сирачето и на вдовицата, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който лежи с жената на баща си, защото е открил полата на баща си, а в другия превод е голотата, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който лежи с каквото и да е животно, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който лежи с сестра си, дъщеря на баща си или дъщеря на майка си, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който лежи с тъща си, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който скришно убие ближния си, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който приеме подкуп, за да убие човек, да пролее невинна кръв, и целият народ да каже амин. Проклет онзи, който не поддържа думите на този закон, като ги изпълнява. Който не поддържа думите на този закон, като ги изпълнява. И целият народ да каже амин. Това са проклятия, които Господ е изговорил, и те вкарват хората под проклятие. Сега, понеже може да седете, сестрата ме пита: кои са смърт и грехове? Е, тия грехове са за смърт.
попаднеш ли под проклятие, ти си вече, нали, под проклятие и какво трябва обаче да стане? Какво трябва да стане, ако некои в Стария Завет проклет он, който лежи със стъща си и целият народ да каже амин? Ако се разкрие, този човек трябва да бъде убит с камън. Нема милост. Стария Завет нема милост. Новия Завет има милост. Новия Завет, затова е дошъл Господ и затова, знаете, има и такива случаи, ако некоя жена изневерила на мъжа си, пие там от една светена вода и корема ще се поведе и тя ще умре, защото е излъгала, че не е изневерила на мъжа си. И така, законът е страшен. Ние ще видим и по-натам в 28 глава пък какви обещания се дават, ако ние пък сме послушни на Бога. Слушайте без да стават. И ако слушаш усърдно гласа на Господа твоя Бог, като внимаваш да върши всички Негови заповеди, които днес ти заповядам, Господ твой Бог ще те постави високо над всички народи на земята. И всичките тези благословения ще дойдат върху те и ще те постигнат, ако слушаш гласа на Господа твоя Бог. Благословен ще бъдеш града и благословен ще бъдеш на полето. Благословен ще бъде плодът на утробата ти, плодът на земята ти, плодът на добитъка ти, на малките, на говедата ти и малките на овците ти. Благословени ще бъдат кошът ти и нощбите ти. Благословен ще бъдеш в входа си и благословен ще бъдеш на изхода си. Господ ще предаде разбити пред теб враговете ти, които се надигнат против теб. По един път ще излязат против теб, а по седем пътища ще бягат от теб. Господ ще заповяда за теб благословение в житниците ти и във всичко, което предприема ръката ти. И ще те благослови земята, която Господ Бог твой ти дава. Господ ще те утвърди като свят народ за себе си, както ти се е заклел, като следваш заповедите на Господа своя Бог и ходиш в Неговите пътища. Тогава всичките народи на земята ще видят, че ти се наричаш с Господното име и ще се страхуват от теб. Господ ще ти даде изобилни блага в плода на отробата ти, в плода на добитъка ти, в плода на земята ти, на която Господ се закле на бащите ти да ти я даде. Господ ще отвори за тебе доброто си съкровище небето, за да дава дъжд на земята ти на времето си и да благослава всички дела на ръцете ти и ти ще заемаш на много народи, но няма да вземаш назаем. И Господ ще те направи глава, а не опашка, и ти ще отиваш само нагоре, а не надолу, ако слушаш заповедите на Господа твоя Бог, който днес ти заповядвам да пазиш и вършиш. И ако не се отклониш нито надясно, нито наляво от думите, които днес ти заповядвам, за да следваш други богове и да им служиш. Но ако не слушаш гласа на Господа своя Бог, да внимаваш да вършиш всички Негови заповеди и Негови наредби, които днес ти заповядвам, тогава всички тези проклятия ще дойдат върху тебе и ще те постигнат. Проклет ще бъдеш в града и проклет ще бъдеш на полето, проклет ще бъдеш кошът ти и нощбите ти, проклет ще бъде плодът на утробата ти, проклет плодът на земята ти, малките от говедата ти, малките от овцете ти, проклет ще бъдеш в входа си, проклет ще бъдеш в изхода си. Господ ще напрати върху теб проклятие, смут, разорение във всичко, което предприеме ръката ти да направиш, докато бъдеш изтремен и бързо погинеш заради злите си дела, защото си ме оставил. Господ ще напрати да се залепи за тебе мор, докато те довърши от земята, в която отиваш да я
притежаваш, Господ ще те поразява с изтощение, с треска, с огън, с възпалени, с суша, с главня, с мана и те ще те преследват, докато загинеш. И небето ти, което е над главата ти, ще бъде бронз, а земята, която е под тебе, желязо. Господ ще обръща дъжда на земята ти в прах и пепел. Ще слиза върху те под небето, докато бъдеш изтребен. Господ ще те предаде разбит пред враговете ти. По един път ще излезеш против тях, а по седем пътища ще бягаш пред тях и ще бъдеш преследван по всички царства на земята. Трупът ти ще бъде храна на всичките небесни птици и на земните зверове и няма да има кой да ги разгонва. Господ ще те поразява с египетски цири, с хемероиди, с трупи, с краста, от които не можеш да се изцериш. Господ ще те поразява с лудост и с лепота и с смущение на сърцето и ще вървиш шепнешком по планне, както слепият опитва и така нататък. И така нататък. За жена ще се сгодиш, друг ще спи с нея и така нататък. Всички тия проклятия идват поради това, че народа не иска да изпълнява Божите заповеди. И тогава какво трябва да се направи, за да може да бъдат дигнати тия проклетии от нас? Трябва да изпълним това, което Господ казва в четирите евангелия. Какво трябва да направим? Първо, да повярваме в онзи, който Бог е изпратил. А който не повярва, е вече осъден. Ето, този закон го е осъдил. Той не може да мръдне на никъде, защото трябва да се плати цената за греха. А цената за греха са се опитвали в старо време да се принасят жертви, волове, овци, агънца и така нататък, но те не могат да очистят греховете. И затова Бог прати своя единроден и възлюблен син, Господ Исус Христос, та всекой, който повярва в Него, да бъде избавен от това проклятие. Но който не повярва, запомнете го това, няма да бъде избавен. Няма да бъде избавен. Вие може да си се молите днеска и нощеска за един човек, който е богохолник, няма да стане. Той трябва да приеме кръвта на Исус. Ако не приеме кръвта на Исус, викайте вие колкото си искате. Няма да стане. Разберете ме. Той трябва да повярва. И какво е състоянието днес? И защо по целия свят света върви надолу? Гинат хиляди хора. Видяхте какво станава в Турция. Сега продължават да ги увеличават по-малко, нали, че стигнат до 100 хиляди. 100 хиляди души за един миг. За един миг. Къде отидаха? Защо? Защо не поискаха да се покаят? Те не искат да се покаят. Те искат някой друг да се моли за тях. И има такива, които плащат на някой да се молят за тях, за да бъдат изцерени и да бъдат освободени. Хората трябва да направят това, което Господ е казал в летописите. Ако людите, които се наричат с моето име, първо се смират, престанат да си въобразяват, че са нещо, когато са нищо, когато са прах и пепел. Престанат да се издигат идоли. Сега това е голема лъжа, която се говори по евангелските църкви. Идоли, това са иконите. Не са иконите. Идоли са нещо, което го правиш и го наричаш Бог. И това нещо те пази и ти помага на тебе. Той е идол, ти помага. И си вързан за него. И не можеш да се отвързеш. И не внасяй такива мерзости в домовете си. Има и други неща, които трябва да кажем, които са важни, че смъртни грехове са занимани с окултизъм, магиосничество, клетви, ходене при врачки, при ходжи, разтуране, правене на магии. Нали, тук се вързани много жени. Правят магии с мърсотията си там от Мензиса, хранат мъжете и после тия жени пътуват за ада, без да си дават сметка къде отиват. Директно пътуват за ада, ако не се изповядат и ако не се покаят. И много хора, и много християнки ще се събудат в ада, защото те не са го изповядали този грех. Те не са признали, че са вършили тази мръсотия. А си мислят, нали, еми,
свещеника ме помаза, пастира ме помаза, няма проблем. Какво трябва да направим? Първо, трябва да повярваме. Да повярваме първо, че има кой друг да плати за нас. Но за да повярваме, трябва да направим декларация, че сме повярвали, като приемем водно кръщение. Завършва символа на вярата, вярвам в едно кръщение за опрощаване на греховете. Протестанти казват, а не, ние кръщението, то не е важно. Не е ли важно? Много е важно. Кръщението е много важно. И това кръщение, което се прави в православните и в католически църкви, отричане от сатана. Отричане от сатана. Отричам се от сатана. Отречени се три пъти. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам го. Три пъти. Съединяваш го с Христа. В този момент става изкуплението на този човек. Неговото име се записва Небесното царство. Но след това кръщение, естествено, човек може отново да извърши смъртни грехове. Какво трябва да ги направи? Трябва да ги изповяда и остави. Трябва да ги изповяда и остави. Ако не ги изповяда и не ги остави, заминава си. Не може да стане, нали, ние ще се молим за народа ни, ама какво да се молим? Да ги докара Господ до покаяние. Ама и прости на нашия народ. Той е избил много чужденци. Той е ограбил народа. Нали, моя вуйчо имаше на село две биволици, 12 овци и 50 декара имот. Вземаха му ги и му дадаха 20 лева пенсия. По това време 20 лева пенсия. Как се живее с 20 лева? И понеже той беше работил тук в София, имаше няколко години трудов стаж, а 5 години е бил по фронтовете и се е бил за България. Воювал е с турци, с гърци, с романци, с французи, с англичани за България. И подава една молба в Министерство на отбраната да му признава тия 5 години, за да вземе половин пенсия. И след известно време му пращат едно писмо, в което му пишат: господине или другарю, вие сте се били не за България, за царя. Царя да ви даде пенсия. Той се разболя, толкова се притесни. 5 години е ходил по фронтовете този човек и царя да ти даде, вика, пенсия. А му вземаха всичко. Какви сте хора? Пладнешки краци и разбойници. Ние трябва да им кажем името. А не да ги галиме. Не, ама не, такива беха времената. Никакви времена. Краци. Баща ми имаше къща в квартал Левски. И отделна летна стая, която беше стая, беше си масивна стая. Нали, с отгоре, с таван, с таван. В тая градина имахме две или три дюли, две круши. Едната беше в толкова голема круша, през август зрееше, другата беше зимна. Нали, кръгла, обаче през зимата става като мед. Иначе корава есента. Две круши, две ябълки, череша, вишна. Вземаха всичко това и му го оцениха за 2500 лева. И баща ми каза, че е изчислил, че само керамидите, циглите на къщата и на летната кухня струват 2000 лева. И ми дадоха една стая, боксонера, с едно много хубаво име, боксонера, много красиво, една стая, която е за дневна, за спалня, за гостна, за всичко и една боксче там, където да може да си сложи котлона, да си вари нещо, да си готви. И тая боксониера струваше 5500 лева. А една къща, една летна стая, тия гради, всичко. Какво е това? Какво е това? Бандитизъм. Ограбиха селяните, ограбиха и работниците. И сега, обаче трябва да ви кажа, че тая боксонера на баща ми я плаща не само баща ми, а я плащат двамата съседи. Защото
нали, и съседа плаща такава боксонера и тая стена е половината за баща и половината за комшията. Фактически обраха работниците, обраха селените и викат, еми ние го правим за ваше добро. И им дадоха на хорицата на село по 20 лева земеделска пенсия. И те се изразболяха, измряха. Измряха от драк, от притеснения. И сега, тая неправда, ето тук я пише, проклет. Проклет, който съди несправедливо, който отсъжда несправедливо. И на нашата улица имаше едни комунисти от Байлово. Те имаха двуетажна къща с двор, оцениха я 3000 лева. И те подадоха жалба да се преразгледа оценката. И като я преразгледаха, им намалиха оценката на 2500. Разбирате ли какво правят? Какво е това? Грабеж. Грабители! Бандити! Грабители! И сега ние, тия хора, Господи благослови ги, накупиха си апартаменти. Сега, нали, чухте онзи ден, той, дето са го разфасовали отново, я говорихме за Явор. Един младеж на 24 години има 5 апартамента, има 4 вили, има луксозна кола. Как ги спечели този младеж на 24-5 години? И накрая резултата какъв е? Нарезаха го на парчета, разпасоваха го, запалиха го и го изгориха неговите приятели, защото той ми дал пари на заем и те не ги връщат. Ето я неправдата. Тая неправда стои тук пред нас и народът трябва да се покае. И тия хора, които са вземали такива апартаменти, трябва да ги върнат. И тия хора, които са вземали пари сега, мармори Слави Трифонов, обаче ние сме свидетели с Димчо, че полковник от Национална служба за охрана казва, той взема един кашон с пачки с пари. Да ги върне. Раши, Рашид, какъв беше то? Дето, народния представ. И той взема един кашон. И другите, дето са називали кашони и с пари, и с валута, да ги върнат. Държавата там и държавата се оправи. Ама и дядо му на... А? Дядо му на тоя Явор и той е взел такъв кашон, защото като го питах, а викам, а ти какво си работил? Вика, бе, главен счетоводител на парк хотел Москва. Къде е бил главен счетоводител? На парк хотел Москва. На парк хотел Москва е бил главен счетоводител. Еми, какво се чудиш? А там са ги раздавали. А сега? И сега се плаща. И ние да се молиме, Боже, помилвай ги тия момчета. Ами да ги помилва, ама да върнат откраднатото. Да върнат откраднатото. Ама не могат да го върнат. Защо? Защото са вързани там. Те са вързани. А вижте какво казва тук закона. Само да преместиш междата, границата на нивата, проклет. Ти и сината и внука ти ще бъдете проклети, ако преместиш междата. И аз съм свидетел как преместиха междата на баща ми, само я поместиха и целият дом си отиде. Целият дом. Две момчета, едно момиче, айде и на село преместиха междата, еми, щом така са казали архитектите, градете. Седи си нашия съсед, там минава една крава от полето, муше го в корема и той човек, си отиде. И междата изпълнява се това Слово Божие. Кога няма да се изпълни? Когато приемеме Изкупителя. Исус дойде да плати заради нас, плати цената за нашите грехове. И ако Явор и дедо му и баща му беха се покаяли, беха повярвали, и беха върнали имотите на тия хора. Как са вземали тия 5 апартамента? Как ги вземаха? Тия 5 вили, как ги вземаха?
Набедиха ги, че тия са фашисти, взимаха им нивите и вилите и се настаниха там. Съжалявам, но трябва да го кажа, мой братовчет на баща ми, Христо Велев. Партизанин, комунист. Идва 9 септември. Дават му един апартамент. Баща ми му отива на гости. И идва някакъв младеж там нещо. Звани братовчет му. И той обяснява на баща ми, казва: абе, звани ми това, вика, тук, нали? Иска да му дам, вика, поне един креват, един креват нещо или нещо да му дам тук от апартамента. И баща ми го пита: е, защо да му дадеш ти? Еми, защото, вика, баща му е фашист, вика, ликвидирахме го и аз вземах този апартамент и ти се настанил в апартамента на този човек, да. И сина му тук иска да си вземе леглото и ти не му го даваш. Еми, да. Ама ти чуваш ли се какво говориш, бе? Ама какви хора сте вие, бе? Ама какъв човек си, бе? Ти не, имаш ли страх от Бога? Имаш ли страх? Откъде на къде на това фашист ще му давам, вика, кревата му? И знаете ли какво стана? Катастрофа и Христо си замина. Ето, проклятието. Какво трябва да направим, ако сме грабили? Връщайте обратно. А връщайте и изпърлете го от домовете си, крадено да нема в домовете, разберете ви. Идва вирушка на целия свят. Ще дойде тая вирушка над България. Знам, пастирите казват, ако се помолим, Бог ще каже мир на България. Нема да каже мир на България. Чуйте ме какво ви казвам. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. София ще стане разорана нива. Северната част на София ще стане разорана нива. Тоест, южната. Северната част от Плиска на там, Слатина, подуване, купища развалени. Запомнете какво ви говоря. Всички ще се сринат, всички бокове. Сега правят небостъргача. Ще се сринат, ако не върнете ограбеното и откраднатото. Разберете ме. Покайте се и се върнете. Ако ние се молим, Бог може да ни помилва. Няма да ни помилва. Трябва да върнем ограбеното. Няма да ни помилва. И тук, понеже говорим и с тия помилваници. Какво каза Исус, когато отиде на цветница, когато идваше от Витания и се изкачи на хълма Сион и пред него се разкри Йерусалим? И той какво каза, помните ли? Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да събера чадата ти, както кокошка събира пилци под крилата си. Но вие какво направихте? Не рачихте, не поискахте. Какво каза Исус? Ето, думът ви остава се пост. Айде, ходатайствайте сега за това, което е казал Господ. Ще стане ли? Ще ни чуе ли Господ, ако се моли? Дойдоха при него и му казаха: Учителю, Пилат е смесил кръвта на галилейци с жертвите им. А той им отговори: мислите ли, че тия галилейци беха най-грешните хора на света? Не, казвам. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и ги изби, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, казвам. Не беха най-грешните жители на Йерусалим. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. Това са думи на Господ Исус Христос. И аз говоря сега да ме чуе цяла България. Българи, ако не се покаяте, като тях ще загинете, като тях ще си отидете, мислите ли, че Алексей Петров е най-грешният българин и най-грешният софиянец? Не, казвам ви, не е най-грешният.
Но ако не се покаяте, като него ще си отидете. Това е истината. Покаяние. Покайте се, народе. Покай се, български народе. Ама не, Божия църква ще се моли, и ние сега и Бог ще каже мир на София и готово. Нема да стане. Брат Румене, слушахте и говориш нещо, което нема да стане. Нема да стане. Ние ще кажем, княза не мира, дай мир на София и хоп, идва мир в София. Няма. Ще дойде ли мир в София? Ще дойде. Кога? Когато жителите на София се покаят. Когато жителите на София се покаят и кажат, аз бех убиен, аз съм блудник, аз съм прелюбодеец, аз съм мени какъв, аз съм доносник, аз съм убиен, аз съм мени какъв си. Тогава, тогава Господ ще каже, тогава ще каже мир на София, но до тогава няма да има мир. Няма да има мир. Каквито и безобразия да станат, каквито и размирици да станат в София, ние като се помолим на княза на мира, той ще каже мир на София и готово. Няма да стане. Вие виждате какво става по целия свят. Виждате и говорим за Гърция. Виждате, но и остров Тасис. Изгоря целият остров. И изгоряха и други острови. Гори Гърция. Защо? Нали са по, нали са по духовни от нас и са по-вярващи? Защото нарушават първото проклятие. Да нямаш други богове, освен мен. Те си имат други богове. Имат си Бог. Бог на виното. И си празнуват 40 дни преди заговезни, 40 дни празнуват фестивал на виното. Виното се раздава безплатно в Гърция. И народа пее пиян и прославя Бога на виното. Да не му споменаваме името, защото Господ каза, не споменавайте имената. И мои колеги трима заминаха за Гърция и се радват като се върнаха. Минаваме по 2-3 пъти, те ни сипат, вика, за прослава на Бога на виното. Дават им там мезета и какво стана, за съжаление, тия трима мои колеги си заминаха. Защото попаднаха под първото проклятие. Първото проклятие. Не си прави идол. Не си прави идол. Не му се кланяй на идола. Не си прави идол е нещо, което измества Бога. Всеко нещо, което те измества от Бога, ти става идол. Идол може ти стане колата, дъщерята, сина ти. Може да ти стане идол и ти забравяш Бога и се кланяш на тоя идол. Идол може да ти стане Хитлер, може да ти стане Сталин, Ленин. Очистете си и очистете си домовете. Очистете си домовете от тия прокълнати хора. Разберете ме. Аз знам, че в библиотеките на християните има моята борба на Хитлер, Чингис Хан. Чингис Хан е станал причина около 50 милиона души на земята да загинат. Хитлер направи същото, около 54 милиона загинах. Бонапарт, 8 милиона европейци загинах. Знам, че има книги на тия човеци. Сталин, Ленин, 62 милиона граждани на бившия Съветски съюз загинаха от революцията, контрреволюцията и борбата с бандитизъм. Това го казва генерал Левет, цитирам, не е моя измислица. Те са ги числи, 62 милиона са загинали. И когато тия човеци са в домовете ви, техните книги, техните портрети, вие прославяте едни престъпници и бандити. Включително и Ататюрк, за когото с сестра ми се караме, защото тя, Ататюрк направи реформация в Турция, свали фесовете, да, свали фесовете. Ататюрк е заповядал Смирна, град Смирна е бил християнски град.
До един хората на Смирна са били избити. Деца, старци, всичко е било избито в град Смирна. И тоя Ататюрк му, величайте го и Ататюрк. Убийци, убийци, идоли, очистете си домовете. Очистете си домовете и не ме питайте, ама тая е един портрет ли? Да не повтарям едно и също нещо. Моя първа братовчетка изфърли портретите на Ленин от мазето и Бог ще изцери от рак. А, пешко. Некакви портрети. Абе, како? Чуй какво казва Святия Дух. Изфърли тия портрети, за да може Исус да те изцери. Ще ми изцери. Отиде си, Бог да я прости. Моя първа братовчетка. Не може да се помогне. Мислите ли, че не съм се молил за моята първа братовчетка? Чу ли ме Господ? Не ме чу. Няма да ме чуе. Когато каже нещо, трябва да се изпълни. Като се каже нещо, трябва да се изпълни. Направи това, правиш го и живееш. Правиш го и живееш. Исус казва, който вас приема, мене приема. Който вас не приема, мене не приема. А който мен не приема, не приема оня, който ме е пратил. А аз чувам, чувам на сън. Който вас приема, мене приема. А който приема мене, приема оня, който ме е пратил. А който вас не приема, мене не приема. И който мене не приема, не приема онзи, който ме е пратил. А който не приема онзи, който ме е пратил, смърт приема. И ние сме свидетели с Димчо. Зов за помощ. Може да се помоли за дъщерята? Не може. Не може. Зов за помощ. По телевизията. Ние отиваме да се помоли. Само за 5 минути се помолиме за детето ти. Детето ти е болно умира. Не мога да ви приема. Тя иска зов за помощ, да й се дадат пари или нещо, нещо, не знам какво иска. Друг случай. Павлина Барковска, молим се за нея, Бог ѝ изцелява от рак на гениталите с метастази по всички вътрешни органи. Метастазите се изтопяват, изчезват. Тя оздравява, отива на работното си място, работеше конструкторка в при геоложки минни проучвания. Пита я директора на геоложки минни проучвания. Ти беше много зле, аз знам диагнозата ти, кой ти изцери? Доктор Бобчев. Мъжът я пита, каза ли на шефа, кой ти изцери? А как ще му кажа? Той ще ме уволи, той е комунист. Като разбере, че съм ходила на църква, ще ме уволят. Тръгвай с мене. Казва му истината. Може ли тия хора, които са молили за тебе да дойдат да се помолят за дъщеря ми? Може. Отиваме ние, питам бащата. Имате ли Библия? Имаме. Вярвате ли в Бога? Не, не вярваме. Искате ли вие да повярвате та дъщеря ви да бъде изцелена? Не, не искам. Майката беше рускиня. Вие вярвате ли в Бога? Не, не вярвам. Искате ли да повярвате дъщеря ви да бъде изцелена? Не, не искам. Значи говоря ви тук пред Бога, в Божия дом. Отивам при болната, 20 годишна жена, майка на детенце на една година. Същата диагноза. Рак на гениталите с метастази по всички вътрешни органи. Мета се на леглото. На едно заслано легло, тя пищи. О, о, о! И аз си казвам, сега аз ще се помоля на моя Бог и той ще спре болките ти, за да може да разбереш, че той е всемогъщ. Ще спре болките и няма да те боли. И аз казвам, Господи, спри болките за прети на демона, на рака да я измъчва, за да може да говорим и с нея. И тя казва, вярно е, болките спряха, болките спряха. И аз се казвам, момиче, искаш ли да оздравееш? Искам. И изцелението става само чрез името на Господ Исус Христос. Нема друг начин. Некой трябва да плати греховете на баща ти, на майка ти и твоите грехове и тогава ще бъдеш изцелен. Искаш ли да повярваш, че Исус е Син Божий и да се помолим в Неговото име, за да бъдеш изцелена. Ето, тук ви говоря пред Авон. Не искам! Чувате ли за коравелите хора какво правят?
Не искам да повярвам. Те си мислят, че аз съм някакъв екстрасенс, оп, там слагам ръцете и човека и Павлина Башковска оздравява. Не искам да повярвам. Не можем и да ти помогнем. Да си ходим. Излизаме долу в градинката. Те живееха точно срещу Министерство на вътрешните работи, там срещу Свети Седмочисленици в този блок от другата страна, през граф Игнатий по другата страна. Павлина Барковска и Ани Петрунова, която сега е в Америка с мъжа си, коленичиха там в тревата и се молят за това същество 20 годишно момиче, Господ да покаже милост, да го помилва, да го изцери. И докато те се молят, то умира. Чухте ли ми добре? Няма да стане. Само със ходатайствена молитва. Няма да стане. Господ иска човека да си покае. Господ иска да си признаме мръсотийките, да си признаме греховете, така както сме ги вършили в мирния договор. Прави ли това? Прави. Това прави ли? Прави. Свидетели сме. Коста ги е изчислявал, откакто се помня, над 100 души са изцерени от рак. Тие, които са изцерени, почти всички са много искрени. И когато ги питам, ти церкви изневерили на жена си? Изневерих. С семейна жена ли? Да. Жена ти има ли аборти? Има. По твоя заповед? Да. Моли ми си и Бог го изцерил. Ти изневерили на мъжа ти? Не съм изневерил. Моли ми си и умира. А тя изневерила, тя лъжи. Разбирате ли? Какво трябва да се направи? Нема да стане само с ходатайствена молитва. Запомнете го това. Трябва изповед на греховете. Иди в Подуинската църква и кажи на пастира, неколко години се молите да ви дам дарба на изцерение на пастир Тодор Енчев. Няма да му дам такава дарба. Иди му кажи, че няма да му дам такава дарба. Ако в Подуинската църква искат да ги изцерявам от каквато и да е болест, да изповядват греховете си един на друг. Да изповядат греховете си един на друг, да се молят един за друг и аз ще ги изцерявам. Отивам и му казвам, и той казва, няма да стане брат Петре, ние не сме православни християни. Това, нали говоря ви това, което ми е отговорил, това, че нашата църква пости и се моли Бог да ми даде дарба на изцерение, не е грях. Църквата пости, това не е грах. Църквата се моли и това не е грах. Така че ние ще продължим да постим и да се молим за дарбане и церене. Но ние няма да се изповядваме греховете, защото не сме православни християни. Православните и католиците, те се изповядват греховете. Ние сме новородени, кръстени със Святия Дух, как ще изповядаме греховете? Ау! Вие сте светци и вече не може да си изпадате грехове. Добре, отивам си. През нощта сънувам сън. За тия думи Тодор Енчев го свалям от амвона. Отивам и го казвам църквата. Няма да стане. Добре. Срещаме брат Борис. Аз се зарадвам, видех го във влак. А, брат Борис, ще си говорим, ще пътуваме заедно, си говорим за Божите работи, за Божите съдби. Ти ли бе? Ти си казал, че бъд женака Бог ще го свалил да вола. Това никога няма да стане. Ако аз съм казал, няма да стане. Но ако Бог е казал, ще стане, брат Борис. Ако Бог е казал, ще стане. Няма да стане! Упорстваше, брат Борис. След няколко дни имаше годишно събрание. Цялата история на събранието няма да ви разказвам. 40 за, 80-90 против. Тодор Енчев слезна от амвона. И неговата жена, като се опочи срещу, вие ли бе, как не ви е срам? Той по цели нощи ви подготвя проповед да ви храни, вие сега гласувате. Срещу кого викаш? Срещу кого? Срещу Божията наредба и Божията заповед. Защото Бог каза, ще слезне от амвона. Ще го сваля. Затова ви казвам, изповядвайте греховете. Не ги слушайте тия пастири, които ви казват, православните си изповядват грехове.
Не ги слушайте. Господ казва, Святия Дух говори чрез апостол Яков, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. За да оздравеете. Това е истината. Но тук има едни грехове и да се молите за тех няма да бъдете чути. Апостол Йоан казва, ако някой брат или сестра се отклони от истината, молете си за него и Бог ще му даде живот. Ще го върне и ще му даде живот. Но ако съгрешава, не за смърт. Ако съгрешава за смърт, не ви казвам да се молите. Чувате ли? Ако един човек съгрешава за смърт и върши смъртни грехове, молете се колкото искате. Няма да стане. Няма да стане. Ето записано, апостол Ян го пише. Не ви казвам да се молите. Нема смисъл да се молите за хора, които вършат смъртни грехове. А целият наш народ върши смъртни грехове. Блудстват, прелюбодействат. Това, което Йосия говори. Дъщеривите ми блудстват, снахите ми прелюбодействат. Вие показвате лоши походи на сърцата си и викате мир. Няма да има мир. Няма да има мир, докато не се покаяте. Дъщерите ви да спрат да блудстват. Снахите ви да спрат да прелюбодействат. Синовете ми да спрат да крадат и да лъжат. Тогава ще чуя молбите. Иначе няма да стане. Няма да стане, брати и сестри. Нали ме разбрахте какво ви говори? Ама ние ще се молим. Молете се. Молете се колкото си искате. Молете се. И има обаче и такива грехове, които са непростими. Това е хулата на Святия Дух. И да ги изповяда, и да не ги изповяда, заминава. Заминава, защото без да знае какво говори. Дай ми телефона да ви прочита едно откровение. Ти откровения, напоследък благодариме на Бога за това момче, той е брат, той сега е в Германия. Почти, всеки ден му дава откровения. Последното откровение на брат Деян. Сънувам, че се намирам в църква и се е редя на опашка да отдам почет на Света Богородица. Минава ми реда и гледам отстрани как някой от хората с присмех гледаха на поклонниците. Влизам след това в евангелски църкви и чувам пастири и християни да говорят срещу Света Богородица. Влизам на младежки събрани, отново говорят срещу Света Богородица. Минаха се години и вървях към една бетонна стена, висока около 2,5 метра, а на стената имаше телефонни слушалки, отцветени в червено. Пред всяка слушалка имаше надгробна плоча и четях имената на хората, а под името на човека вижда кой какъв е бил в църквата. Пастор, апостол, разпоредител и други. Реших да се обадя на някой от тези хора. Обаждането ставаше като натиснеш един бутон. След това вземаш телефонната слушалка и натискаш друг бутон, имаш връзка с човека. Когато натисна копчето, чувам писъци и викове, както на човека, който беше на гроба, така и на хората около него. Много страшни викове и писъци. Тръгнах да вървя по цялата стена. Имаше надгробни плочи и слушалки. Видях там плоча на пастир Боджиев, а вляво на неговата на пастир Татеос. И веднага си казах, ето при него съм ходил на църква в Подуяне, познавам го, искам да го чуя. Звъннах му и той ми отговаряше, че му било много тежко там, а гласът му имаше умора и оплах. Попитах го, защо и ти си там? Нали си пастор? Проповядваше словото и виждам видение. В съня как пред Света Богородица имаше извита опашка от овчици да й отдадат почет. Но отстрани вълци се спуснаха към тях и ги разпръснаха.
и повечето от тях не могат да й отдадат почет. Стената, която я видях, е стената на тези, които са хулили и не са почитали света Богородица. Всички бяха в ада. Амин. Чухте ли ме? Всеки един от вас, понеже ми питате, хулата против света Богородица е хула против Святия Дух. Вие знаете тук какви разправи станаха. Помните ли една сестра там? Не искам да казвам тая дума. Какво попита за света Богородица. И като си отиде в Добрич, падна и си удари главата в един камък. А на същия камък е изгорила Библията. Не искам да казвам какво каза. Тя после каза, ама едно момиче ми каза да попитам. Не може да питаш. Не може да попиташ. Ама тя е една като нас, ама не е като вас. Бъж като вас не е. Точно като вас света Богородица не е. Защото единствената жена от всички живяли, живеещи сега и които ще живеят в бъдеще, от която Твореца на Вселената е избрал да се роди Неговия син. Това е тя. А вие говорите против нея. И ако тя не е Богородица. Запомнете, има изговорени проклятия. И тук говорим и за тия смъртни грехове и за тия проклятия. Тия проклятия, които са изговорени на вселенските събори, те стоят. И те удрат християните. Който изговори с подигравка думата света Богородица, но с ирония и подигравка, и който я нарече Христородица или Човекородица, да бъде трижди анатема. Това е изговорено на Вселенски събор. И то пада върху главите и сега вие, аз знам, че кажат, а, кой знае какъв дух му е говорил на Деян? Кой знае какъв дух му е говорил? Аз знам кой дух му е. Святия дух му е говорил. Събудете се, заспали християни, докато още показвам милост към вас. Събудете се сега, за да не се събудите в ада. За вас също няма да има прошка. Не се ли отмахнете от плътските си пътища? Премахнете света от вас. Премахнете света от вас, защото приятелството с него е вражда против мен. Премахнете влеченията на плътта ви, които ви отдалечават от мен. Предпочитате време да прекарвате с хора християни, но те така се назовават. Аз не ги познавам. Аз не ги познавам. Неверници, нали съм ви казал да търсите първо моето царство и всичко останало ще ви се прибави. Защо се съмнявате в думите ми? Защо не ме търсите, а търсите страстите и впечатленията на плътта ви, които ви докарват до смърт? Събудете се, заспали християни, с уста ме зовете, но сърцата ви са далеч от мен. Събудете се, докато показвам още милост към вас. Амин. И нататък е може. Сънувах как си търся работа, но успоредно с това виждам в духовния свят. Отивам в някаква фабрика за риба и меса, и работата ми щеше да се състои в това да ги чистим. Обезкостяваме и хвърляме на поточна линия, а кръвта им, месата се стичаше по шахките в пода, като всичко беше в кръв. Одобриха ми автобиографията и ме извикаха на пробен ден. Вътрешно не чувствах, че е моето място там, но знаех, че края на деня имах среща с шефа на фабриката и се надявах да се договорим за някоя по-добра позиция. Фабриката беше с огромна структура, а вътре множество стаи и хора, като всички работеха, но без да разбират какво всъщност правят. Преди да дойде срещата ми с шефа на фабриката, не знам защо, но отворих си Библията, която носих под ръка и почнах да чета. Когато я отворих и ми се даде разбиране за това, което видях, в
Всъщност това беше образ на днешната църква, в която си поставен някъде, но не влагаш никакво мислене. Уж работиш за добра кауза, да печелиш хора за Бога, за развиване на църквата, но някой друг взима печалбата. Всичките хора, които бяха поставени на работните места, бяха в системата на тази огромна църква, а рибата и месата бяха хората, които постъпваха в нея. Разкостени, нарязани и изхвърлени, а кръвта им се стича по пода и отиваше в шахтите. Дойде време за среща с шефа на фабриката и влязох в стаята, а срещу мен седеше пастор Борджиев. Веднага започнах с ведро настроение, но в същия момент виждах директно през него все едно какво има вътре в човека и видях една омраза от това, че съм там, като че ли знаеше какво ще последва, но привидно нормално, а погледна не е духовната среда, нито нямаше и изглеждаше всичко нормално. И аз и той знаехме, че не става въпрос работата, която си търся, а за въпросите, които отидох да му задавам, както си ходя в четвъртък по принцип за лични срещи, започнах да му задавам така подробните въпроси, подготвям си въпросите предварително и като отида да го попитам, а това и беше реалният въпрос, който щях да му го задам и в четвъртък, относно разделението на църквата. Още от самото начало той ми отговаряше уклончиво. Таше искаше и темата да смени, но зад това седеше изобличението, което дявола не искаше човека да получи. Все едно беше с закоравяло сърце. В този момент чух глас в стаята, отправен към мен и ми каза: заповеднически и злобно, да не питам много, а да ги оставя да продължават с заблудата. Като в този момент изражението му се промени изцяло и до преди малко, ако седеше пред мен пастора, то сега срещу мен седеше дяволът. Беше като черен човек отстрани с червен силует, който изпълняваше само негативност. Веднага скочи с перени напред ръце, абсолютна решителност и непоколебимост, и искаше да ме хване и убие. Но невидима прозрачна преграда се появи, която беше между мен и него. В този момент чух силен глас, а от гласът имаше власт и сила, като беше отправени към дявола. Няма да го докосваш, той е подпечатен с моята кръв, при което дяволът моментално седна на стола и ми каза: хайде да говорим, каквито въпроси имаш, ще ти отговарям. От словото исках позволение от Бог и той ми го даде, като усещах толкова присъствието му до мен. Беше свидетел и искаше да чуе разговорът, нещо като убеждение за човека и неговите интереси. Започнах да задавам въпросите за произхода на църквата. Отново и за това, защо църквата ни не е тази истинска църква Христова, а е разделена на множество деноминации, разделени една против себе си, и че е пропита от традиции, обичаи и други неща, които спазваме лекомислено. Той ми каза: само това, отново със злобен глас. Няма да ти позволя да заблудиш хората във фабриката, след което се изпари, а пред мен се появи голям светиш надпис: Откровение! По време на Господната вечера, както бяхме изправени цялата църква
И се беше раздал хлябът и следваше виното, държах пред мене чашката, както и останалите, на всеки човек раздават малка чашка с вино. Преди да пием се говореше за символи, а не конкретно за това е Христовата кръв. В това време виждам как през трите входа към залата влизат бесове с изплезени дълги езици, изключително отвратителни, гнусни и гадни бяха. И както си стояхме прави пред всички един, пред всеки един застана по един бяс и поставаше език във виното. Тези, които признаваха виното като символ, беса беше с потопен език във виното. И хората така отпиваха. Тези, които приемаха виното, че като, не като вино, а като кръв на Господ Исус Христос, беса преди да си потопи езика му, се запалваше и бягаше от човека. Лошото беше, че при много малко хора беса избяга. Още с влизането усети голямото помазание и Божието присъствие. След като започнахме да се молим, видях огън около нас, но огънът не ни изгараше. След това имах видение и за първи път видях Света Богородица, изглеждаше както е по иконите и ми каза, че ходатайства за нас. След това видях от двете страни на църквата по 12 ангели от всяка страна и един беше в средата и направи голям кръст с пръста си. Когато започнаха да кадят в църквата, видях и голяма кадилница около 2 метра висока. Попитах Бог дали това е от него или не. Чувам глас, че след малко ще мине линейка. Минава след малко линейка, а след като мина отново, чувам същия глас. След малко ще мине още една. Минава и втората, след няма и минута. За мен това беше потвърждение, че нещата са от Бога. Заповядайте, Мичо. Много са тия откровения, Бог да го благослови. И така, ако сме хулили Света Богородица, ако сме срамували от нея, ако сме говорили, че тя имала още 5 деца, трябва да си покаем. Защото в съдния ден Господ ще ни попита. Откъде знаеш, че тя има още 5 деца? Кой ти каза? И пастира. Пастира ми каза. Кой пастир? Еди кой си? Ела бе пастир. Ти откъде знаеш, че Света Богородица имала още 5 деца? Ама в библейски речник пише. Така ли? Библейски речник. А ти имаш ли Библия? Имам. И ти що не прочете там, какво пише Библия? Ами четеш в библейския масонски речник. И така, мили брати и сестри, внимавайте, внимавайте, защото войната е страшна. Войната е страшна, благодариме му. Аз знам сега, ще му кажат на... Кой му беше казал на Диан? Петю. Да. На мене Господ трябва да ми каже, не на тебе. Не знам кой, какъв е този дух, кой на тебе ти говори. Сънувам сън. Един баптистката църква и кажи на Васил Вангелов. Ето ти книгата на Свети Йоан Кръщатски, прочети я и се сравни с него. Тия масна църква, той говори за някакви англичани, че дошли от Англия, новородени, не знам какви, обаче отишли на литургия в Александър Невски и говори от Аморевик. Брати и сестри, може ли новороден християнин да ходи на литургия? А как може новороден християнин да ходи на литургия? Свърши църквата и аз го питам. Знаеш ли какво значи литургия? Ми не знам. Е като не знаеш, защо говориш? Литургия означава възпоменание на Христовите страдания. Може ли новороден християнин да слуша за възпоменаването на Христовите страдания? Може ли? Евхаристия. Отслужване на Господната трапеза. Може ли? Сънувах сън.
е тая книга да я прочетеш и да се сравняваш с този човек, който е бил православен, свети Иоанн Кръстител. Той ме погледна от високо. Аз обаче помня една, има една турска пословица. Не обръщай внимание на голяма чалма, на хорска малва и на поглед от високо. И аз съм забелязал, че много хора, като говоря и не ми вярват, е така ме гледат. Те са по-ниски от мен, ама е така се надигат, е така малко, да ме погледнат от високо. И Васко Бог да го прости и той вика, теб те води някакъв дух, но не се знае източника му. И аз го питах, брат Василе, колко души сме в църквата? Двама. Не е верно, трима сме. Трима сме. Третия, когато те съди теб, ще ми извика мене и ще ми каже, Петре, ти занеси ли му книгата на Йоан Кръстатски? Да, Господи. Каза ли му, обясни ли му какво е литургия? Обясних му, Господи. Следващите въпроси са за теб. Добре, добре, дай книгата. Обаче я дал на фичето там, не я е прочел. И след няколко дни, брат Васко катастрофира и му се наложи месеци наред да ходи с патерици и бастуни. Беше се изпотрошен. Теб те води някакъв дух, но не се знае източникът му. Знае се Васко, знае се. Деян го води някакъв дух, но внимавайте да не кажете, че не се знае източникът. За да не ви се случи също тук с Васко. За да не ви се случи същото. Защото ако това, което се дава на Деян е истина, признайте, че е истина. Ако не е истина, кажете, това не е истина. Добре, разбрахме се, нали? И тук се връщам. Понеже много време се спори за това, че трябва да застанем после молитва за България и Бог ще помилва България. Нема да я помилва. България ще бъде помилвана, когато българите се покаят. Нема да стане. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста, ето, нема да казвам имена, звъни ми се в 1:30 през нощта. И една красива жена на пастир, пастир от София, ми отваря вратата и вика, искам да спа с теб. А не мога да спиш с мене, бе, аз се махвам тука. А ти си имаш мъж, бе, аз се махвам тука, бе. Извиках едно такси, пратих на таксито и карай от тях. Вие разбирате ли какво става? А Димчо да ви кажа, понеже сме ги разпитвали, много светци и светици какво са вършили. Какво са ги вършили. И те си седат в църквата и сега ние сме, отиваме при Бога. Отивате при Бога, ама при друг Бог отивате, ако не се покаяте. И благодарим на тия, които се покаяха, защото Господ ги изцери. Тия, които признаха. Ето, ози ден един човек, моли ми се за сина му и го пита. Изневерява ли сина жената? Не, но аз знам, че тя ми изневерява. Моли ми се за един професор. Академик ми беше професор, много важен човек. Значи от КГБ го пазят, защото е открил някакви тайни, не знам какви тайни, физик ли е, какъв е. И го питаме, не, казахме на жена му, излез навънка, искаме да го попитаме нещо. Знам какво ще го питате. Дали ми изневерява? Знам, че ми изневерява. Изневерява ми, вика се едно момиче, той е пратен от КГБ, работи при него, контролира го и той мърсува с нея. Аз знам, но му прощавам. И разбирате ли какво става това народ? Боже, помилвай българския народ. Нема да го помилва, ако не се покая. Ако не спре. Ако не спре. И какво стана с професора? Казва му той, помирният договор, отрекохме се, призна си всичко, какво е вършил, какво е грешил. И каза, иска да се обърна. Иска да се обърнеш, тя жена ми. Се обърна. Гръбначният му стълб е като на риба. Свършил е гръбначният му стълб. Жено, млъквай, това казваш ти. Обаче, ако каже Господ, ще има нов гръбначият стълб. И си отидахме. И лекарката, която ми се обади и каза, брат Петре, аз отивам за морето, тук има един професор, умира,
моля ми се, идете да се помолите за него. След един месец ми се обажда и казва, брат Петре, професора е станал. Професора е станал и се разхожда. Защо? Защото си призна греха. И са дошли от народно. Той е имал роднини в Народното събрание и те са дошли да го видят. Да, той има силни от Народното събрание и от Народното събрание са дошли да го видят, че той е човек, за който лекарите искат. Тук сме рак на гръбначния стълб. Изяден му е гръбначния стълб. Нов гръбначен стълб. Аз си го направя. Нищо не съм направя. Само се помоли. Обаче призна греха си. Вярно ли е това, което жената е? Вярно е. Вярно е. Така е. Изповядайте греховете си, ако искате да живеете. Ако скриете греховете си, заминавате. Нема Господ нея да си церемон. Ама ако се помоли Пламен Петров, да се помоли не Пламен Петров, ами да се помоли и Павел, и апостол Павел, и апостол Петър, ако не изповядаш греховете си, нема да стане. Така казва апостол Яков, изповядайте греховете си един на друг, за да се изцелите. Ама нема да ги изповядате, ако не ги изповядате, умирате. Ама ние се молим, молете се, молете се. Умира жената на един пастир и му казва, кажи бе, абе само кажи, отричам се от Сатана. Кажи само, отричам се от Сатана и искам да сключа мирен договор с Небесното царство. Абе аз се махайте вие с тия учения ваши, махайте се. Абе кажи го женати да оздравееме. Тя лежи и умира. И нейната сестра го моли. Абе, моля ти се, кажи го това, което хората искат от тебе. Толкова ли е страшно да кажеш, отричам се от Сатана? Абе, толкова ли е страшно, бе? Махайте се от мен. През нощта жена му си отиде. Нема да стане. Дали си молиха цялата църква? Виктор Вирчев, сънувам баба му. Иди помогни на Виктор. И аз отиде му кажа, Виктор, имаш проблем. Трябва да дойдеме с брат Димчо да се молиме. Бог, имаш някакъв проблем. Добре, елате, ще те ръкоположиме за дякон. Абе, не ми трябва дякон, бе. Майор Николов ми предложи да стана пастир на 50-ния съюз на твоето място. Ти ми предлага сега да ме правиш дякон. Но срещу подписане на декларация, че ще служа на държавна сигурност. Не ми трябва да ставам дякон. Ти имаш проблем. И най-известно време разболе се от рак на панкреас. Ето е, тук е неговата бивша секретарка. Секретарката му се обажда по телефона. Може ли Димчо и брат Петър да дойдат да се помолят за тебе? Благодаря им за Христовата любов, която имат към мене, но не мога да ги приема. Край, който вас не приема, мене не приема. Който не приема мене, не приема моя небесен отец. Който не приема моя небесен отец, смърт приема. Знаете ли колко хора се молихме за него? 50 евангелски църкви има в България. Всички тия 50 евангелски църкви, баптистските църкви, методистски църкви се молиха, православни християни, молихме се за него. Ние се молихме за него. Няма и царение. Защо? Защото не ни приема. Не ни приема. Той е приел едно учение, че като пеят, беше приел, като пеят и ние, къде го? В Димитровград. А? Димитровград. Да, Димитровград. Сега има едно учение, като почнеме да пееме християнските песни при един болен и от каквато и болест да е, Бог ще го изцери. И почнахме, вика, да пееме над един болен и Бог го изцери. И аз си казвам, сестро, изцерил го, защото този болен не е извършил смъртни грехове. Ако беше извършил смъртни грехове, нямаше да го изцерил. Ама как? Ама не, ама не дай да правиш учение от тия песни. Това е станало, аз го съм. Димчо прекъсна, вика, жено, млъквай, забранено е на жената да получава в църква. Млъквай, не можеш да получаваш, тя се разрева. Ама вика, млъквай, нямаш право да получаваш. Пейте си колко си искат. И почват да пеят, приели това учение, пяха, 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 легнал в Христовите ръце и както се пяли, Виктор е издъхнал. И царили го. И го е. Нема да стане с тия учения, разберете. И Господ ми открива. Похули ли девицата, говори ли против Дева Мария? Ето, чухте това, което е. Похули ли девицата? Виновен е за два аборта.
Той е наредил сигурно на жена си или на некоя сестра от църквата, която е бременна, да махне детето. Виновени за два аборта. Ако ние бехме отишли, аз щех да му ги кажа тия работи, той ще каже, вярно е, Бог щеше да го изцели. Защото има хора, които тук е едва една жена, за която се молихме, 11 аборта е имала. Признай 11 аборта и Бог е изцели от рак. Е верно, след 4-5 години си отиде, ама тя отиде да си търси лекарство по Индонезия там, защото беше много богата и реши, че там ще и изцелят. А Бог е изцели тук. Така че няма значение колко аборта, колко мъже си сменил, колко жени. Като се покаеш, край, Господ ти прощава греховете и изцелява. Но трябва да понесеш малко срам за това, което си върши. Сега, спираме с тия бележки, защото ми се обаждат и негодуват хората, че нямаме право с тия бележки да се молим, ако сина или бащата или майката на болния не е дошъл да ги предложи, защото вика, вие изкарахте моята дъщеря, че е психично болна, вие изкарахте моя син, че е психично болен, вие изкарахте моите синове, че са психично болни. Разбирате ли? А те ни ги дават тия списъци тук и ние се молим, край са списъци, чухте ли ви, край брат Христо, не ми ги дай тия списъци, нема да ги чета пове. Майката и бащата да дойде тук за детето да се помолим, никакви списъци пове. Утре ще ни изкарат, че ние сме ги побъркали. Вие не знаете ли... Ако е в чужбина човек и страда... Ако е в чужбина да се обади, може да се молим, но нема да се молим по тия списъци, край са списъци. Тия списъци вкарахте, вика синовете ми, между психично болните. Ами ти се обаждаш да се молите за моите синове. Молете се за моята дъщеря. Ама как да се молим? Какъв е проблема на твоята дъщеря? Ами чува гласове. Еми ето неговата дъщеря чува гласове и казва да се молим. Ама той е дошъл тук и ние ще се молим за ми. Ще се молим за дъщеря му. Иначе нема да се моли, иначе ни обвинят нас, разберете ми. Коварен е дявола и ще каже, вие сте виновни, кажи. Нека ме чуе този човек, не тебе. Този човек е егоист, да се покая. Кой? Този, който казвате, не се моли по бележки. Той е егоист, той мисли само за себе си, не за другите, които страдат. Точка. Чакай, не те разбирай. Не те разбрах, кой е този човек? Този човек, който ти е казал, че вече не иска списъци и те контролира. Ама не може, бе, нема да стане така, бе, цели списъци. Православната църква има поменици. Ама той си отговара, ама той ще си отговара. Ама ни изкарва, че ние сме престъпници, че ние сме направили синовете и направили сме синовете и че са психично болни. А той е психично. Ами, защото ги има в този списък. Никакви списъци, край, край на списък. Обаждаш ми се, по телефона мога да се помолим. Обаждаш се, някой ще се помолим. Списъци, тук не има да ви пише никакви списъци, край. До тук. До тук с тия списъци, с тия. Щото виждаме, че нема покаяни. От колко години ние се молим за тия списък с болните хора. Има ли некои, само ради се обади от Гърция, за тия, които не са чули, че Ради е зарязал майка си на улицата, станало е лошо, излезнал е бос по улиците, арестували са го полицията, вкарали са го психиатрията, майка му са закарали в болницата, ние се молим и за изцеление, и той пита защо. Еми защото е там застана, е там стана на вратата. И каза, това, което Петър Велев говори, не е верно. Майка ми никого не е клела, нито мене, нито брат ми. А сега ми пише, трябваше да ви го извада, но ми се развали принтера. Принтера ми се развали, за да ви го прочета и да ви го покажа. Какво е писал? Майка ми кълне мене, кълне брат ми, кълне малко и теб те кълне. И кълне ви и вас, не иска да слуша вашите предавания, защото почва да ви кълне. Е... Аз не съм го измислил. Значи, изкараме мене лъжец, че аз съм го измислил и сега вижте на какво дереже. Вижте го на какво дереже. Моля ми се, молете се за нас. Ще се молим и да дойдеш на себе си. Но, какво да правим ние? Какво да правим с такива хора? Ако може, е така, като екстрасенс, да кажа така на...
дъщеря им, на сина им и те да бъдат изцелени. Няма да стане. Край на бележки. До тук с бележките. Който иска да бъде изцелен тук, да дойде и да каже, да се молим и за моята дъщеря, да се молим и за моя внук. И ние ще се молим. Добре, кажи. Предлагам зет ми и сестра ми да се върнат към Бога. Зет ти и сестра. И сестра ми, да. Амин, ще се молим. И да изцели баща ми. Не знаем какъв е случая, но за този човек, който си отиде, неговата дъщеря също не иска да разговаря с баща си, с майка си, с роднините си. Не иска да разговаря с никой. Но бащата идва, майката идва, ще се молим. Господи, смили се над Силвия. Смили се над Силвия. Има надежда. Добре, кажи, брат. Брат, ти го каза, ще го направиш както ти го каза. А може ли аз да предложа? Какво ти? Аз да ги предложа ти, кои са написали. Ами предлагай си ги, ама ти ще да се молиш. Аз няма да се молиш. Става въпрос. Предлагай ги пред Бога, пред събрание. Ама нема, предлагаш ги пред Бога, ама аз да се молиш. Не. А кой? Аз ги предлагам. Ти ще се молиш. Ама ти ще се молиш за те. А защо не искаш да се молиш? Може ли? Ами може. Това искам да знам. Когато ми дадеш живота. Да, може. Тия, които ти ги предлагаш, моли си за те. А, готово. Добре, кажи, брат. За баща ми, нали, за изцеление, за освобождение от демони, за изцеление... Малко по-силно. За Илия, за баща ми, за Илия. За баща ти. За освобождение от демони, за изцеление от болести, всякакви знаеш, да. Петър, казал съм. За баща му ще се молим, за дъщеря му ще се молим. И за майка му. За майка му ще се молим. Освобождение, изцеление. Но сега некой си от некъде психично болен, ами да се молим, то е психиатрията, ама да се молим, ама не може да се молим. Майка ми, баща ми трябва да дойдат тук, да се покаят. И тогава ще се молим. Добре, да се изправим и да се молим. Кажи, брат. Брат Тодор Патриков ми пише да предложа сестра Розалия и Кристина за молитва. Молитва, да. Брат Сашо от Горна Оряховица поздравява цялата църква, да се молим за него, за защита и за съпругата му. И за съпругата му. Така, друг има ли? За брат Иван ще се молиме и за всички, които сме тук. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, че си пратил Божието Слово до нас, грешниците. Благодарим ти, Господи, че си страдал на Голгота на кръста за нас. Благодарим ти за апостолите, които са дали живота си за разпространение на Божието Слово. Помогни ни, Господи, да се върнем назад и да погледнем думите на Евангелието. Защото много учители и лъжи учители се появиха и проповядват различни ереси, предлагат велики неща на хората, от които нищо не се изпълнява. И ние те молим да издигнеш мъже и жени, които да изобличат греха на този народ. Амин. Да изобличават греха на българския народ, за да дойде този народ до спасително покаяние. Навадили са се учители, които гаделичкат слуха на слушателите. Много им е приятно, като на музикален театър, като на сатиричен театър, като на драматичен театър, но нищо от това, което е записано в Библията, не се изпълнява. И виждаме, че ти издигаш мъже и жени като Деян и други брати и сестри, които предупреждават, че Божия гняв е надвиснал на цялата планета. Това, което стана в Турция, ти ни предупреди, благодаря ти, на 26 януари, няколко дни, от 6 февруари 100 000 загинаха, защото не пожелаха да се покаят. Кръвта на избитите 500 000 сирийци и турци, кюрди, вика към теб за отмъщение. Отмъщението започна, 100 000 са загинали, имат още 400 хиляди сирийци и турци да загинат и да платят цената на избитите. Но там са воювали не само турци, там са воювали и други, там са избивали и други. Не случайно прекрасният ансамбъл, военен ансамбъл на руския военен ансамбъл загина в Черно море, защото бяха тръгнали да веселят убийци. Ние те молиме, Господи,
да даде спасително покаяние на българския народ. Ние те молим и да водиш България към покаяние. Издигни мъже и жени, изпълнени със Святия Дух, не фалшиви пророци, не лъжливи учители, които гаделичка слуха на хората, но които като с меч да издигат гласа ти и да предупреждават този народ: покайте се, ако не се покайте, в греховете си ще загинете. Молим те, Господи, ако грози България катастрофално земетресение, наводнение, не можем и да ги спрем, но едно те молим е да нема жертви, да нема човешки жертви. Колкото и загуби да има, молим те да няма човешки жертви, а народа ни да види къде пътува, къде се намира, пред кого стои. Молим те също така за нашите събрания в Сточна гара. Чуват се тропаници, чуват се шумолене. Молете и там това шумолене и тропане да спре, защото хората не разбират, че се намират в присъствието на Святия Бог. Те не разбират, а си навличат проклятие върху себе си. И сега ние те молим за нашите роднини, за нашите близки. Молим те за сестра Розалия и за Криси. Развържи Криси от този бяс, който я измъчва. Но там има извършени нечестиви грехове, от които Розалия и Криси трябва да се отречат по мирния договор, ама от сърце да се отречат. Също те молим за брат Сашо и за неговата съпруга, не знаем какво е състоянието, положението им там. Молим те за брат Панталей и неговата съпруга, която беше оперирана от рак, тумор главата. Благодарим ти, че сега е добре, че са здрави, но те молим да ги опазиш. Молим те за сестра Силвия от долу Камарци и цария напълно. Господи, молим те за всички тия люди, които са поискали да се молим за тях. Помилвай ги там, където са. Ти си мощен и силен да ги докосиш, да ги благословиш, да ги цариш. Прости на тия сестри, които възнегодуваха и казаха: защо казваш името на моите синове? Защо казваш името на дъщеря ми? Моля те да ни простиш, защото те са поискали да се молим за тях, но те искат да не се знае, че техните деца имат проблем. Ние те молим и тези деца да ги помилваш, да ги благословиш, да ги развържиш, да ги освободиш, да освободиш, Господи, уния, които са атакувани от нечисти духове, които чуват гласове, които ги лъжат дяволите и ги карат да правят едно или друго зло. Молим те сега, Духе Святи, дойди на нашето събрание и мини от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава. Молим те, Исусе Христе, Сине Божий, с Твоята мощна десница, както пяхме в песента, докосни всеки един от нас и нека да мине и да изтече сила за изцерение от раните Ти върху нас и да бъдем изцерени от всяка болест и от всяка немощ. Молим те, Господи Исусе, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай уши, изцерявай очи, изцерявай гърла, трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай бъбреци, изцерявай простати, изцерявай генетали, изцерявай вени, артери, изцерявай сърца, изцерявай високо кръвно, ниско кръвно налягане, нормализирай кръвно налягане, изцерявай диабет, изцерявай и душевни заболявания. Смили се, Господи, на Твоя народ. Смили се на Твоя народ. Помил народа ни, Господи. Ето, август месец, температура 31 градуса вънка. Изпълва се словото, което прочетахме във Второзаконие. Небето ти ще стане като огън, земята ти като желязо.
вчера бех и днеска бех долу Камарци и там, където не е копана земята, се е изпекла и станала като желязо, защото тоя огън, който я пече сега, я превръща в тухла и ти ще вдигнеш благодата си от тая земя, ако тоя народ не се покае. Господи, вразуми ги нашите управници да разберат, няма да стане с постановления, ще стане с вероучения, а не с постановления. Няма да стане с постановления, ще продължават да гинат по пътищата хората, защото не са се покаяли за греховете си, не са се покаяли за греховете на бащите и майките си, не са се покаяли за греховете на дедите си и затова ще гинат по пътищата. И затова, Господи, дай на този народ да се покая, да се опомни, да се свести, да приеме мирния договор, който ти го предлагаш с Небесното царство. Иначе България се намира във война с Небесното царство. Да, Господи. И ние те молиме, Боже, да благослови свещениците, да не мрънкат на проповедите. Никой не чува проповеди, мънкат и не говорят високо, за да не ги чуят хората. Проповедниците да говорят, да издигнат гласа си и да викнат народа да се покае. Амин. Защото идва Божия гняв на цялата планета. И ние те молиме, Господи, да ни опазиш. Знам, че ти ще ни опазиш, когато извикаме към тебе, както до сега си ни опазил. Бъди милостив към домовете ни. Бъди милостив към родините ни. Молимите за сестра Цецка. Молимите за синовете й. Молимите за мъжа й. Господи, даде се едно страшно видение. Вързани са тримата и висът с главите надолу пред някаква пропаст. Молимите, покажи милост към Васил, Антуанет и Иво. Покажи милост към тия хора и дай им шанс да се покаят, да оставят алкохола и цигарите, да оставят разврата, да се опомнят, защото ти не се шегуваш. Ние те молиме, Господи, да благословиш сестрата и зетя на сестра Гергана, да ги помилваш, да ги доведеш до покаяние. Ели са оплашени, ели са обработени от нечестив дух да се изолират от роднините си, ели са попаднали в капана на някаква мафия. Ние те молим и да ги избавиш от там, да ги изведеш от там, за да не погиннат душите им, да не продадат душите си за долари и за евро. Молиме те, Боже, смили се на цялата ни страна. Опази България от катастрофални земетресения, катастрофални свлачища и наводнения. Опази България от градушки. Господи, но ако това го пращаш за вразумяване, моля те да нема жертви. Колкото и големи да са материалните загуби, не допускай да има човешки жертви. Разуми нашите управници да не се карат, да не се препират, да не се избиват едни други, да не се стрелят едни други, защото убиеца няма да му се прости. Ти си казал, не убивай. Това е твой закон. И пролятата кръв ще вика. И в съдния ден убийца ще бъде осъден. Колкото и да се моли. Ако убийца изповяда греха си, излезе напред и каже, аз го убих, може би ще му се прости. Но ако си отиде така от този свят, ще се събуди в огненото езеро, защото там са убийците. Моля те, довери до покаяние магьосниците. Знаеме, че в България има сатанински групи и организации. Знаеме, Господи, ти си ни открил, че по църквите има конспиратори. Внедрени конспиратори, които пречат на християните и ограбват вярата на християните. Тие конспиратори да ги махнеш от църквите.
Не те молим да ги унищожиш, но да ги докараш до покаяние, но да им намериш по-доходна и по-платена работа, но да ги свърлиш от църквите. Тия с червените звезди, които брат Деян е видял, червените слушалки, да ги изметеш от църквите. Докато е време, за да не горят в огнато езеро. Били те пастири, владици, дякони или каквито и да са, президенти, министри, каквито и да са, Господи, докара ги до покаяние, за да не горят в огнато езеро. Смили се над България. И сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и се ви отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живото нашия, който от Отца и Сложа, комуто се поклоняме, и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така. Лехи и Марк. А, има. Господи, слава да бъде Римито Ти. Издигам тези дрехи пред Тебе да ги осветиш, чрез Твоето присъствие и невидимо святи душе. Освети родите, които ще вземат дрехите. Освети дрехите, които бъдат поставени върху телата им. И нека със силата огъня на Святия Дух, в името на Отца и Сина и Святия Дух, да побегнат всички нечестиви, болестни, зли духове. Амин. Напуснете телата, напуснете душите, напуснете духовете, напуснете домовете. Идете там, където Бог е определил място за вас. Амин. Ако има откровение и видение, имате да бъде. Трябва да намеря сика точно там, където Бог е. Така, началото започна с Исус Христос и апостолите и ги виждам застанали
пред Исус и той нещо им говори. Явно им проповядва и ги напътства. За смущенията, които се създават по време на богослужението, има едни думи, които казват: внимавай пред кого стоиш. Преди да дойдете тук на църква, е хубаво да се изповядвате по мирния договор, за да се чувствате чисто. И така, според мен, като вярваш християнин, смятам, че Бог ще ви помогне. Защото може да има нещо, което да задържа. Или изцерението, или какъвто и да било друг проблем. Така, за дрехите виждам една силна светлина започна да осветява, когато брат Петър държеше дрехите. И след това виждам заря, голяма заря. Бог да ви благослови. Значи за Турция, това е още когато стане това нещо, аз исках да се помоля, не може да се помоля. И ми даде този стих, Исая 26:9. Душата си те пожелах нощем, да, дълбочината на духа си тебе търся в зори. Защото, когато твоите съдби се вършат на земята, жителите на света се учат правда. Исай, когато... Защото, когато твоите съдби се вършат на земята, да, жители на света се учат правда. Много добре. Добре. Пророк го е казал, само го цитирам. Удари земетресението в Турция, изби 100 хиляди и жителите на Турция ще се научат на правда. Правдата Божия. Ето е. Това означава. Сега го да ми запише Исаия 26:9. Така. Молитва за сегашните управници, молитвите за сегашните управници са безполезни. Молете се за следващите, който желая. За следващите. Кой каза тук, че са запечатени? Ето каза, че са запечатени. И за дрехите, брат Петре, една такава свеша, ама дебела. Свеж, ама не като вощерица, малка, дебела, така гори. Ако кажеш, ще споменят, и ако кажеш, няма ги споменят. Е, помоли се за тия твоите хора, ай. Вот се свети и праведни. В името на Господа Исуса Христа, в Твоето Слово, Матея 18 глава, 19-20 стих, ти кажеш, ако двама тук ще души, тук на земята, поискат каквото иде, ще им бъде дадено от сами, който на небесата. И ето, Господи, тук с някои тия души сме се разбрали, говорили сме, писали сме се. Ето, свещеник Димитър, страда с Господи, моля те, милост Господи. Сестра Здравка съм говорил преди време, верно е, милост за нейното здраве. Брат Илия, брат Веско е тук, с двамата с него сме се съгласили, милост към брата Илия Брозо. За брат Петър Чакъров, Господи, нямам разговор с него, но те моля за милост. За брат Петко, майка и сестра, сме говорили доста отдавна. Кажи милост Господи към майка му, към сестрата, към него. Брат Александър беше споменат, Господи, помилай го. Сестра Галя сме говорили, писали сме си, Господи, покажи милост към семейството и подрастващото и дъщеричка, Господи, която се опитва да не слуша. Сестра Хилда си пишем от време на време, за нейния брат майка, пък и тя самата има здравословни проблеми. Брат Коста, ми се обадя, не знам дали още в България, Господи, ти знаеш кое е най-доброто за него. Милост, Господи. Сестра Маргаритка ми пише, ми се обажа за нейното здраве, за нейния син. Милост, Господи. И сестра Виолетка, нито знам къде живее, нито нищо, но тя предлага съмесец за покаяние, спасение, освобождение, изцеление и благословение. Амин. Амин. Ако иска, някой друг също може да се помоли. Имате право, не е редно, само един човек да се моли. Знаете, другите молитвени събрания, един се моли, втори се моли, трети се моли, четвърти се моли, така нататък. Добре, ами да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите ни. Амин. С родовите ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин.
в цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.